Здравейте, хора! В по-миналото клипче ви обещахме, че ще направим епизоди с охлювите. Така че днес сме изработили къщата за охлюви и лагерът. Това тук има къщата. Напишете долу в коментарите да ги напише, какви имена да им напишем, защото те са 2, 4, 6, 8. 8 охлюва. Ето и този тук, който тук ще приятелката ми Нора го настъпи без да си иска. Обаче не е умрял. Така че ето още един охлюв имаме. Той е счупен, не от нас. Може да е от някой друг. Така че, гледайте с този охлюв. Гледате ли този охлюв? Гледате ли него? Чао, охлюв! Ето така е по-добре. Да си изхвърлите охлюв през двора. Елате тук. Това е най-малката къщичка за най-малкият охлюв. А сега, понеже че сестричката ми имаше имен ден, вземете си бомбон, нищо, че е през камерата. Просто си купете от магазина и се почерпете. За сестричка ми именния ден. А от мен, чао!